Здравейте! Аз съм Shadow Hicks, мен е Галнабой, както виждате. Ние ще се спускаме мотокрос с нашите колета. Ето го първото колело, ето го второто, дамата поеде с едно на него. И вижте колко е страшно. Много е страшно за нас. Има скалкчета. Давай, дамапа. Америка, дива Русия. Да става така. Ето да. Жени на гъсти, наоколо връст. И всеки иска на тебе да става. Там е отиде дампа. Яко ли? Дампа веднага му хареса всичко. Само че е много високо и мен ме страх. Но се придържах. Защото има голяма сила. Това е моето колело. Като част на част. Е мое. Веднага ще се спускаме, защото искам да се преодолеем страхът и веднага ще играем.